Каква е разликата между това да отдаваш апартамент на нощувки или дългосрочно? Дългосрочното отдаване е по-познатия модел за всички. Подписваш договора на годишна база и всеки месец си получаваш наема. Нямаш много разправи с него, освен ако нещо не се повреди в апартамента. Какъв обаче е другия вариант? Когато отдаваш на нощувки, там доходността е много по-висока. Тя е по-висока, обаче за сметка на някои други неща. Първо, апартаментът трябва да е с много хубава локация, близо до центъра или удобна за туристи. Второ, имаш много повече разправи. След всеки един, който е посетил апартамента, било то за ден, 2 или 3, трябва да отидеш, да почистиш, да пуснеш чершафите за пране, така че да го приведеш в вид, да е удобен за ползване на следващите хора. Другото, което е, можеш да отделиш тази част и да я делегираш на някоя фирма, но те ще вземат доста голям процент от това, което ти ще спечелиш накрая. И двете неща си имат и плюсове и минуси, просто трябва да решите кой за вас е най-добрият вариант. За още имотни съвети последвай ме.